Мартин, Мартин, Мартин. Има една песен на... Марти, парти, Има една парти. песен. Мартине, Мартине. Марти флаша. Мирела, познаваш ли я ти? Мирела, тя се не си... Газата Мирела е. Седа се казва Мартине, Мартине, напиши я. Мартине, Мартине. Дебе се ебам, напиши ще видиш. На уда, направи ме. Това се пее. Кай, че си още. Имате, да? Хубаво, не си вижда пак. Нищо е, това е Тесла. Това е Тесла, ако е малка, брат. Да. Ма нали знаеш, малко верен. Не съм го надървил, не си ми толкова секси, иначе... О, ти ако ме надървиш от мен, аз се притесна много, брат. Точно, то са е като чушлен, това ти казвам. Като чушле, а? Това ти казвам. Като чушле. Невъзможно. Ама каква кишка, бе? Багренчанка, кюстендилка, Среден. Чакай, аврич или било аврич? тия червените чушки, не людите. Червената чушка... Не гамбите са, сигурно сте гамбите, бе. Те не си черни. Еми... Гамбите ли, бе? Гамбите са токави, бе, момче! Не бе, аз тия малките кръглите, как се казваха тогава? Имаше едни кръгли малки. Ти да не говориш за краставиците, бе. Не, чушлета, просто едни малки такива. Включен е микрофона. Добър ден, дами и господа. Така, днеска ще прави един мощен пул ден. Ай, говори като Иванче. Аз да не съм нормален човек. Ай, говори като Аз съм Иванче. бог на релефа. Гледай, какво става? Вече съм по-чист. Целка. Сега тук. Ооо, чек. От тук. Какво е дрейче? Ти просто не make никакъв сенс. Почва да откача. Със сигурност 100% не съм виновен. Днеска, бачкайки 12 часа, направо командировка в Перник, на практика, как няма да съм ядосан. Принцип, да. По принцип съм с последни сили. Аз те помагам за И въпреки 12 часа работа, аз идвам в залата и се натискам. Така се прави. Без оправдания. Някои хора, защото бачкат 8 часа на ден и ми се оправдават, това отбора точно трябва време да тренирам. А вие лата пагала, направо виждам. Направо влизам директно след работа. Взел съм си сака в баничарката. Чак, като синджир. Добре. Не ми трябва да е някакъв много дълъг. Тук ще е по-добре, ако съм от тук някъде май. Както е много късо и верно съм също все едно мъжи са ми 20 кила. Добре, 20 се усетиха сравнително леки. Днеска за топ серия може да пробвам с повече 50. Аз минал седмица ги направих 50 за 3 четвърти. Ако си да прогреса. Да ни запити микрофона, че си го държиш в ръката. Какво съм му запотил, брат? Ай, тая малко. Дай, че ма ядосваш. Очите аз си трябваш. Дай, че ма ядосваш. И ще ти откъсна пеликаните, а? И ще ти откъсна зраната и да ги направя на супа. Ще ги направя на супа. Значи, така ще засила, ще покажа как се прави question mark kick. Question mark kick. Какво е това? Нали си бил каратист, бе? Така че пред седмият адрес Марти! се ябълсах много Марти! за едната пътия и почнах да блъскам по тавана на баничарката. Ще пляскам! И сега ма боли, сега ма болят кокълчетата. Болят или болят? Има поправи кучко. Аз потръгна да те поправя с твоя... Брат, имаш на задника коса, не знам как да го кажа. Аз... Аз? И ще виж. Да. И ще виж. Той няма един. Той това иска да кае. И ще виж колко ме е гладка дупата, а. Или си гея, бе? Бата, поне си къси по часа, бе. Или си къси, бе. Апчета. Значи, ако не можеш да се набереш с поне половината ти тегло или подхват, или нормален хват, значи гърбът ти изостава. Това е положението. За някои хора, тия където имат повече ген за гръб, набиранията може да са по-добри от гребането. Са пак толкова ефикасни, не? Аз, примерно, като човек с ген за гръб, на мен гърба може да се ми върви само да правя 100 набиранки на ден, да ги правя по-трудни, дали ще задържа в горна точка или нещо. И пак ще ми проникнат крила.
само остави и пера да ми поникнат, да може и крокодилите да започнат, да може да лети. Има ли дебеланки? Както гледам, по усещани, май ще направим 50 и ще гоним 6 повторения. Защото 40 за 3 са усети. Добре горе-долу. Има добър баланс. Кой за какво говори? Ама нямам сила за повече от 50. Аз съм това мнение, брат. И аз съм на това мнение. Чай, че съм зон аут много напълно. Какво да спира, бе? Аз сега за по-добре с дъмбелете шака. Без значение за кое упражнение, резистанс. То гаделе! През цялото време да има. Брат, не иска да ми кажа дали има дебеланки. Има ли дебеланки, мат? Да, има. Лат преер. Да, лат преер ще правим начин. Добре, лукин са. Обаче на обратно. Една пейка. Това не е лат преер. Брат, това не е лат преер, брат. Лат преер е, идеята е да имаш скапуларна по този начин елевация. Ма тук, виж сега, когато са ти стабилизирани перките, нямаш максимален стреч на перките. Тоест, тук не трябва нищо да се опират, затова лат преер. Не разбира. Те разбира Марто. Да, много. Да те спотвам. Така ще го Това някаква спотна. ролинг машина. Добре. Така ще го спотна. Вот пища. Вот. Кому е? С каква форма ще правиш това? С каква форма ще правиш? Дали? Колкото е? 50-60. Форсирани повторения. Форсирани повторения, малко прави. Много се казва. Ево тук да ме... Ето така да ме мога да стресна повече гърба. Айде, така ще го стречна, брат. Да, малко. Брат, виж камера. Попитни гърдите, бе. Пробвай с ца. Къпа не ме чуе. Брат, не знае, че с ца е по-свиреп. Тук сме по това перките. Мърто, да дупа. Още да! Това си напред повторението на луд. Бояне, обличи се педерас! Обличи се гей умрял! Вижте какъв е гей това момче! Бояне, я дай хелен чек, Бояне! Бояне, дай хелен чек, Бояне! Бояне! Дай хелен чек, Бояне! Чуле, джудже! Схемата е следното. Слагаш фул стак и техниката си техника, ама гена си ген. Това е, няма да се оправим повече 12 повторения, но ще ни правим някакво кардио. Ще да тренираш. Не? Не. Аз съм ген за гръб и да не би спана, пак ще имам генс. Така че има бърка.
Венцо, тата иска кощана, ако те конфискувам. Това няма ти го позволя. Ти това кардио ли правиш, бе? Малко прави такова, малко прави дига тести за кардио. А не, Марто. То тук За година повече по калории. принцип... Аз тук по принцип не искам да правя повече от 8 повторения, ама щом с Кимосака правя 12, значи... Какво да правя? Значи машината ми е лека. Как подал машината в Филипин, къде два пъти потечна там. Сега ще ти кажа каква е разликата между перфектна техника и не чак толкова перфектна. Спрямо гейнс. Аз си правя флексия. Ма виж сега искаме така хубаво да разтегнат тези. Венцо, брат, това, картофите и извадата между другото добро. Аз го пробвах днеска, брат. Имаш ли още извари? Вземах си една, ама ще ямота. Ай ти я купа, защото аз нямам. Попаско ще да вечерам тогава. Ти без това да се стремиш да къпваш. Ево. Изяш един хиксел от тистър за око. Стига, бе! Тамън, аз като ставам по-чист, ти седиш мазничък, ще мога да мъдвам повече. Да ме какво? Да те мъдвам. Той ти ме спъваш за някои работи, ама сега ти го върна малко. Защото пуши джонга заради мене, бе, буклук. Еми аз просто ти дам suggestion и ти ми даваш suggestion, аз ти дам suggestion сега в момента. Ще кажеш, аз си вземем от малчо като за бълка. Не, няма. Да, бе. Няма ми. Да, бе. За какво? Аз искам да съм в не повече от 200 калории излишък като буфер, да не съм в дефицит. Това ще ми болка. В смисъл, няма да те поддържа на 4000 да ги направя 5-6 хиляди. Той дай малко ли при диетата. 100 кг от. Боли ме? Левото бъдо. Добре. Аз на твоите кила ядах колко тя в момента. Аз на твоите кила ядах повече. И тогава 6000, аз като бях на твоите килограми 6000 калории пак не ги усещам. Шапни, бе, Венцо. Какво? Шапни, бе. Ай. Посилно е. Посилно е. Тебе път пичачи много силно, че съм те сляпал. О, бръсна си чечетата. Кой аз? Аз за момента няма да си бръсна тялото, като се изпила. Възможно е близко до едноцифрен процент на змии. Тогава ще... Даже тогава ще почна да ходя на солариум, да фана и тен. И първо ако стигна до 10, ще изглеждам все едно съм на 8. Ох, малека, че имаше го. Регарди на нещо. Не пипай малко! Не знам. Кой има ли да баланс? Ма не пипай това долу, бе! Погибалното с плейтовете, а? Него е, щом стига до откъса, това е важно. Така? Така. И от тука са просто, докато издърпаш се изправиш. Така и това е. И ако можеш даже, така си по-стабилен, от тука може така да спре да партниш, за да може така. По-голям range of motion.
Не бе, как ще влиза в рамото бе? Не бе, бе, стоиш стежа. максимално стежа бе. Така. Как ще влиза в фолото? Как ще влиза в рамото бе? Брат, как ще ме работи работа, като не буташ, брат? Купи си някой учебник по биомеханика. Абе, малко ти е, Това вече е според мен излишно. Марто, Тук отива над брат, рамото дърпа ли според те? Рамото дърпа ли? дърпа, обаче отива вече над глава. Ема не работи рамото. Не е излишно, останат се перихте, брат. Зависимо от това. Стречи ти тук. Повече от това, вече То ще да му билнес, бе, брат. вече ти разтягаш бицепса, трапичницата. Вече нагоре. Разбираш, ето, брат. Брат, никакви предмишници такова не разтягаме. Така ми искаш да разтегна до тук. Ми да. Да. Ще е такова. А? Да. Може да се така Венц, Марти е партниран треньора. Да. Марти. По принцип, ако сложиш нещо да ти вържи това и вече хвата да ти не е лимитираш фактора и Не, Марто, стига сам да бъдам. Чай си издухам пак носа, холивудската хема. Кажеш, че с нощи съм взимал фери дъст. Браво. Така. Да бе, смисъл пуловър. Да бе, просто пуловър на пейка. Пълно съм го, не го усетих добре и си викам да ебал съм муйта. Затова просто правя лап прейър. Значи сега тук правя Вече няма да се копира на кура, брат. добре, ти сядка си ли по-ка? Тя с ръка. Това трябва виж по принцип, че го пласнах по-рано. Има. Е така. Това е като и на тебе си ти го правил. Къде плесне или те така, или те така отдолу. С пръстите само. Да, жегне. И така става. Така? Да. Просто е така да е крос боди ръката. О, тежко това е, брат. Ще бъде не камерата, момчета. Ще ви бъда назад на двамата. Гъздука.
Де я знам, брат? Тук атачменти, брат, те така. Не те лоха, да нямаше нормално такова за лапало, за пудал. Вече това... Не знам как ще го обработвам това видео, как ще стане. Много лошо се снимат. Да вече не се занимава да мести камера, това. Грам. И ръката ми беше пораснала въпреки това с половин милиметър. Половин сантиметър. Не знам, аз нямам сила за повече. Чакай, това не е моето. Е толкова скъп. До отказ. Ако трениш 4 серии. Не 4 повторения. 4 серии. 4 серии интенсите си е майката, брат. Да. Вчера заградих колко серии, например. Значи на лежанката е една серия, на чест преста 2 серии, на флай, защото там беше най-нисък интензитета, направих 3. На последната серия примерно да съм бил на 8-9. Дофика. Брат, знаеш ли такова? Кога си супер тук, брат, и за нищо не ставаш? Кога? Като такова, като си свиеш ръката и можеш да си пипнеш рамото за ръката. Не, е така. Не бе, е така. Като си свиеш ръката и можеш да си пипнеш това. Те тогава да има нищо от тебе, брат. Да, когато можеш. Когато можеш, брат. Знаеш кой е моя? Кой? Сестра. Тя е 48 кила, ако иска. По-малко, брат. Изтушен, да. Това е закуската на... Ти ядеш закуската на сестра ми, брат. Не, всъщност на бащата. Баща ти клечва ли? Много, брат! Тата е 70. Баща ми като ми каже, като ме пита, не съм прил. И аз му казах, съм бил да тренирам това. И он ми каза, къл тренирари. Всеки път науче. Викам, давай, тате! Това че си вреда на здравето с пик и няма монстър. И само първо ма базика. Викам, така ли, гледай какво става. Калка. Дигам покана му дълбоката преса и го пращам да смучи банана. Мато си имам по-голям като тебе. Аз ще шипвам, бе. Отново гена си и ген. Аз имам ген само за гъс. Само за гъс ген, брат. Марто! Оно е права такова, права отсечка. Права отсечка, момче. Цяло и права не, да. Аре, закриваме. Ай, закривай ми. Закриваме. Аз тия клипчета съм като Кемеронмен. Не, алкото ще е в колата. Да, бъде чакайте. Децо я дай кола. Дай херанчек. Май е пораснала. Размерила се. Дали? От само себе си, да бе. Нещо ще поем да стоите с тонката, брат. Да бе. Дали? Чиста работа. Гърба беше смазан! Гърба беше смазан! В момента сме в баницата. Прибираме се към студентския, но първо ще минем през еквадена ножка да взема... Оле-ле! Падна. Беше падна. Май.
Гене Димитров, да, той ни тя Ще минем през някой денонощен магазин да си взема нещо за яден, защото вече си глупак и не си взимал нищо да вечера и ще му дам моята оле, моята извара, за да му е стабилен къта. И от тук може да са И малко по-шано, ама... това ще е от видеото. Лайк, subscribe. Който не се абонира е къс! Чао!